Здравейте на всички, казвам се Полина и съм автор на блога polinasofia.com, с който още не се познаваме. Аз поделям влога си за най-различни хубави неща, които ми се случват в ежедневието. Често давам съвети, свързани с пътуванията, красотата, модата, най-различни момичешки неща, които самата ме правят щастлива и ми се ще да ги споделя с вас, с идеята да ви надъхам на нещо, да ви усмихна или просто да ви позабавлявам по някакъв момичешки и съвсем лек ежедневен начин. В днешното видео изпълнявам едно от доста сериозните запитвания от ваша страна, а именно става дума за бодисване на коса в домашни условия, тъй като неведнъж съм споделяла, че от край време се бодисвам самичка вкъщи и виждам в това супер много предимства. Много от вас също виждат тези предимства, но още не са направили тези смела крачка да опитат. Днес ще ви покажа, ще ви разкажа как се бодисвам сама вкъщи. Защо го правя? Защото се бодисвам вече от 10 години и това беше един доста неоправдан, според мен, лично разход. Аз изключително много уважавам професията фризьор. Между другото, майка ми в Украйна се занимава точно с фризьорство. Тя имала собствен салон и беше много успешна, така че аз в никакъв случай не уважавам тази професия. Просто смятам, че когато една дама е с светла коса, т.е. да кажем руса като мен, и има необходимост да се бодисва на всеки 3 седмици, това излиза твърде неизгодно, така че аз не искам да взема хляба на фризьорите, аз няма и как да го направя, нито това ми е целта. Но искам просто момичета като мен, особено които сами си изкарват парите и ценят бюджета си, мисля, ще да могат да спестяват тези 50, 100, 150 лева на месец, които до момента са давали, защото аз бях една от тях, една от вас, до преди година и половина, но откакто се бодисвам самичка, съм изключително доволна, защото косата ми е в още по-добро състояние, което е била преди, а пък ресурсите, които спестявам, успявам да ги инвестирам в пътувания, подаръци за близките, за самата мен и други приятни неща. В днешното видео ще разкажа как се бодисвам. Подготвих тук един швейцар, с който ви разкажа накратко процеса. Но преди това да ви дам един съвет. Ако ви предстои първото бодисване, в никакъв случай не го правете вкъщи. Наистина фризьори, които са колористи, които добре разбират от боите, от цветовете, те ще ви подберат перфектния за вас нюанс. Няма нужда вие да експериментирате вкъщи, защото косата е рамката на лицето. Това нещо е изключително важно за една жена, лично по мое мнение. Говоря обаче по-скоро към жени, които вече се бодисват, знаят кой цвят са. Примерно аз съм 9:31 някъде. Ако вие примерно се бодисвате и знаете, че сте десятка или осмица, в такъв случай можете с лекота, с малко повече всъщност усилия, не чак с лекота, но да минете към бодисване вкъщи. Но ако първо обмислите да се бодисвате, не ме слушате, затваряте това видео, то не е за вас. Така, момичета, сега да ви покажа какво ще имате нужда, ако решите да се бодисвате вкъщи сами. Ще имате нужда от една четка, която е с мек косъм. Също съществува и четка с силикон. Аз още не съм пробвала как е бодисването с нея, но се надявам скоро да опитам. Ако някой между другото е пробвал да се бодисва с силиконова четка, да сподели, много ми е интересно. Ще имате нужда от една купа също така. И от едно покривало, пелерина май беше думата на български, която е много кратна и ще върши страхотна работа всеки месец, много време. И моите е съответно в сидия цвят, но има най-различни нюанси, струва буквално 10-15 лева, продава се на много места и София, така че няма да имате проблем с намирането. И друго предимство, което виждам в бодисването вкъщи е, че аз мога да контролирам процента на оксидант, който използвам. Защото когато отивам в салон, в повечето случаи ми бодисват, да кажем, корените с девятка оксидант или дори шестица, но в повечето случаи девятка ми препоръчат поради някакви причини. И след това тази боя разнасят по дължините, за да дематират. Това мен не ме устройва, защото оксиданта, това е нещото, което влиза в косъма и активира пигмента на боята. И по този начин, първо отнема от пигмента на собствения цвят и по същото време вкарва самата боя в косъма. Т.е. отваря фоликула. Това, което не ми допада в салоните, е, че те в повечето случаи не боравят с нисък процент оксиданти.
Оксидантът, от който аз имам нужда за дължините, е под 3%. Повечето салони нямат, по някаква причина не работят с толкова слаб оксидант, а всъщност руси коси именно от него имат нужда, защото няма нужда да си ощетяваме косата с висок процент оксидант и да сме по-зависими и по-зависими от фризьорски услуги. Аз се бодисвам в корена с шестица или девятка или смесвам примерно шестица и девятка, също правя някакъв такъв номер. Все още аз самата експериментирам. А самата дължина бодисвам с тройка оксидант, която естествено не може да изсветли косата или да дръпне там 1-2 дори тона. Не, но може да матира по един наистина красив начин, както в момента може да забелязвате и върху моя коса. Друго нещо, когато се подисвам, никога не съвмещавам корени с дължините, защото според мен това е твърде увреждащ процес. Такава моята логика, не мога точно сега да я аргументирам, но ми се струва, така отвътре ми идва просто, че ако бодисвам само корена и отделен ден само дължините, щетата, която нанасяме, е по-ниска. Спомням си, че ви бях споделяла в Instagram Stories, че си матирам косата 2 пъти месечно с много нисък оксидант. Днес няма да мога да ви покажа самия процес, но ще ви покажа самия продукт. Буквално вчера си матирах дължините. В случая боравя с емулсия, която е под 2%, което е супер щадящо нещо. Както виждате, малко лилавее. Специално си запазих бурканчето, всъщност това не е бурканче, как трябва да го нарека, флаконче, за да ви покажа как той изглежда. Нанасям върху ръкавички крема и разнасям го по дължините, измивам и вуаля! За 2-3 минути косата ми е матирана. Що се отнася до самата боя, използвам различни бои. Не искам да ви препоръчам някакъв конкретен бранд, защото още не съм се спряла самата аз на един. Конкретно днес, в този момент, най-при сърце ми е Олеосета. Води се безамонячна боя, но ми трябва малко повече време да вникна до каква степен е наистина безамонячна и безвредна. За момента съм я ползвала близо 7 пъти, т.е. повече от половин година и съм доволна от качеството на боята, но съм ползвала преди това и други бои, които също са ми допадали, така че мисля скоро време да пробвам още една боя и там вече да ви дам някакви по-конкретни препоръки, но ако в момента нямате любима боя, то Олеосета бих препоръчала, защото ми допада. И за корените използвам или шестица или девятка оксидант. Предпочитам, има резон да предпочитам шестица оксидант, защото ми изгаря косвено по-малко, тук резултатът е съвсем добър. И пак да подчертая, ако отида на фризьорски салон, най-вероятно ще използват девятка оксидант и най-вероятно ще използват същата смес, същата боя за същия оксидант и за дължините, което мен не ме устройва, защото искам да си пазя косата и към това призвавам и вас да се грижите максимално за здравето си, за собствения си външен вид, да не разчитате на 100% на професионализма на фризьорите, защото те понякога просто по същение на обстоятелствата са свикнали да боравят с хикс оксиданти, които понякога са завишени и клиентът според мен няма нужда от тях, защото така клиентка бях аз и според мен нямах нужда чак от девятка оксидант. Веднага искам да ви предупредя, че дори да не ви се получи от първия път, ще ви се получи от втория, от третия. Няма някаква кой знае каква философия в цялата история. И още един съвет, гледайте косичката да е поне на 2 дни, т.е. да има вече себум по корена и по самата коса, т.е. да не е прясно измита, защото по този начин ще си предпазите косама от оксиданта и да, когато можем да си предпазим косата от някаква щета, препоръката ми е винаги да я предпазваме. Сега предлагам да пристъпим към същинската част – бодисването. They keep telling me stay on the low. I'll be better Разбъркваме сместа до еднородна консистенция. off burning slow.
Следващото нещо, от което ще имаме нужда, е пелерина и едно гребенче, подобно на това, което ще ни улеснява разрестването на вече боядисаните корени. I should learn how to get back in line, but I'm gonna take what's mine. Shake me, you can try and break me, but baby you got it. Много е важна ето тази зона, която в момента внимателно проработвам, която е точно до лицето, т.е. тази откритата част, както и до ушенцето. По принцип мога да използвам за самото прехвърляне на кичурите, тази страна на четката, а не на гребенчето. Обаче на мен някакси ми е по-удобно да пролага с гребена и след това директно да разресвам. Предната част на главата е изцяло готова. И сега лекичко така масажираме, за да достигнем до тези точки, които евентуално поради някаква причина не сме успяли да бодисаме. И сега трябва да бодисаме вече задната част на главата. Тук нещата няма как да се случват чак перфектно, но по-важното е да се случват и така, с опита идва всичкото. Аз също още не се бодисам чак по някакъв супер перфектен начин, но пък успявам да се бодисам, така че вярвам, че всеки от вас ще успее. Дори да ви се струва, че нещата не са достатъчно добре бодисани на задната част на главата, не се притеснявайте, просто продължавайте напред. Готово. Косата е бодисана, сега трябва да засечем. Аз лично засичам около 30 минути, но това всичко зависи от косама, от цвета, който искаме да постигнем и от оксиданта, така че тук препоръката ми е да експериментирате. Аз в случая ще престоя даже по-малко 30 минути. Общото с времето вече ще преценяте и чисто интуитивно колко е достатъчно, но да кажем в моя случай 25-30 минути. Ехо! И така, момичета, готова съм. Косата е боядисана. Както виждате, корените са изключително добре проработени. Боядисани, имам преди под проработени, разбира се. Ето ги тях. Направо се обърна. Our first single breath was the shortest one. So adorable, much affordable. Както виждате, нещата се случват доста лесно. Разбира се, че всичко има нужда от опит, от практика, от постоянство. Така че ви пожелавам именно това, да си дадете шанс, да опитате. И пак ще повторя, ако ви предстои първото бодисване, това видео категорично не е за вас, но ако вече се бодисвате, да кажем, от години, знаете кой цвят сте, от какво имате нужда, то със сигурност бих препоръчала да опитате самостоятелно да се грижите за косата си. Аз това число и се подстригвам сама, но за това ще стане дума в някои следващите видеа. Много ви благодаря, че бяхте с мен и което хубаво ми се случва и мисля, че може да бъде полезно на вас, обещавам да споделям. И разбира се, ако това видео ви е харесало, подкрепете ме с един лайк и станете абонат на моя канал, за да не изпуснете и другите видеа. И за пък с някакви такива ежедневни въпроси, винаги можете да се обръщате към мен в моя инстаграм.